над 80% са намалели прегледите при офталмолозите, а с над 90% операциите, свързани с очите по време на коронавируса. Специалистите обаче призовават хората да не се страхуват да отидат на лекар, защото има далеч по-опасни състояния, които изискват преглед и своевременно лечение. Хората ги е страх да дойдат на лекар, защото вие виждате непрекъснато си говори, че в болниците едно, второ, трето, пето отделение в един друг град се затварят. Пациентите малко или много са притеснени да идват на преглед, но аз искам да ги посъветвам, че когато има проблем някакъв, като и да бил, е хубаво да се отиде на лекар. В болниците, в повечето места, се спазват изключително строги мерки на сигурност и пациентите не трябва да се притесняват толкова много. Защото за този период от 2 месеца, в които те не ходеха на лекари, виждаме ужасно тежки случаи на други заболявания. Не говоря за простите възпаления, предизвикани от компютър. Зачервили се силно от пот, имали сълзенец, сърпеж, хубаво е да се посети лекар, защото в момента какво се случва, отиват в аптеката, казват ми зачервено ми окото, там дават някакви капки. След това, така или иначе, се стига до специалист. По-добре е първо да се започне от специалиста и тогава да се отиде в аптеката. Все още не може да се определи има ли нарастване на случаите на възпалителни процеси заради повишеното стоене пред екраните по време на онлайн обучението за учениците, но все пак нормално е родителите да се погрижат веднъж в годината да заведат децата си на профилактичен преглед. След като сме работили час-два на компютър, с компютър, след това да има известна почивка, това се отнася и за сегашния период. Като се работи дълго време на компютър, трябва от време на време да се почива. Примерно 15-20 минути да има почивки. Когато пък избираме слънчеви очила, за да сме сигурни в тяхната защита, трябва да поискаме сертификат, защото ако нямат нужните UV-филтри, то могат да ни нанесат сериозни вреди.